Здравейте, потребители на YouTube, днес ще играем Minecraft Survival. Аз съм с братовчет ми. Играем Minecraft. Имам скин. И отсреща ни чака едно хубаво село. Бъгна. Кой отваря се вратата? Какво гледаш? Тез нещо как се прави. Извините ми. Пак съм с вас, приятели. Намалих с малко гласа на Minecraft. И така. Пак бъгна. Ще вляза тази къща. Disconnected from server. Гати. Кайте. Другото видео. Пак съм така, нещо интернетът се загуби. И така, приятели. Коя къща щях да вляза аз? Оне с двете къщички. В момента снимам с мобизен. Как са направили тези хора в тази къща? Якичко. Тези хора как са направили? Всяко село има такова с къща. И disconnected from server. Газ ще бъде интернет. Да чакаме. Пак съм тук, приятели, и нещо не вълга интернета. И така. Да отидем. Кой му удари? Пак ли? Нали беше тук сега? Къде изчезна? И вечер почна да стана, нямам къде да спа. Влизам. Извините ме, пак ми бегна интернет. Чакайте 2 минутки, 1 минутка. Здравейте, потребители на YouTube, пак съм с вас. Леглото бъгна. Пак! Леглото се изгони. Сега си. Нещо не скъща. Този момче загинал. Катастрофа гечерди са. Майко!
Сега ми дойде леглото направо не му да се смее или да плаче ли. Много ми пъгва направо. Направо. Не мога да го трябва. И гаси бъговете. Бъговете са с нас. Бъговете. Майко! Кой му уби? О, майко, виж сега какво става. Ти мен, аз те. Къде се отиша? Няма земя. Фак. Бягай, ще летим. Майко. Аз се изгубих някъде. Не бе, не се изгубих. Аз съм тук винаги. И не забравяйте да се абонирате и да харесвате видеоклиповете. Селяни. Ти какво искаш от мене, момче? Как може да... Майко. Баси бъговете аз. Днеска. Напро... Минула. И... Виж, сякаш майко. Вижте бъговете, вижте какво става. Аз ли чупила? Много бъгове, много нещо направо. Извините ме, дойдох тук. Работа. И... Чичо. И... Чакам. Че нямам с какво да запаля тези Що не му? Майко, направо вече става. Пак дойде. Идва. Изчезва. Сам да вляза. Минула. Опа, вечер става. И този клип е бъгнат целия. Да. Само... Хляб няма ли тук, бе? Майко, какво стои? Да се отроя малко. Че не мога да се отроя, ей! Тъй кой? Клубка. Клуб. Майнкрафт клуб 5 звезди. Кой му удра мене? Селяндорин. Не мога да го удра, ме гаси. Какъв бакето за... Майко, откъде? Гаси. И... Така, приятели, това беше от мен за днес и... Чао!